Единият от тези, дето го уби, повърна дюнера в съдебната зала. Това са завършени сатанисти. Факта, че убиват човека и след това с неговите пари изяждат дюнери, е жертвоприношение на демонична сатанинска група. Не бих ги нарекал младежи. Това са 15-16 годишни демони, които вече няма нищо вътре в душите им, освен смърт. Духът е изчезнал. Това са едни тела, машини, които са направени само да убиват. Как са станали обаче такива? Те дори животните не убиват за удоволствие. Те не може да ги наречеш животни. Животните не убиват за удоволствие. Единственото същество, което убива за удоволствие, е човека. И това е видно от този случай. Също е и срам за цялата страна. Ние затова изчезваме. Не само защото не се множим, ами защото има много злоба. Хората са злобни, гадни, безчовечни. И нещастника, сигурно самотен, повярвал, заблуден, че млада жена му обърнала внимание, а младата жена съзнателно го... Всъщност тя не е жена. Отново се връщам към думите, че това са сатанисти. Демони в човешки тела. Значи в тези тела вече няма човек. Те са изтърбушени отвътре и се е вселил някакъв сатанисти. Класическа клетка на сатанистка секта. В сърцето на България, в хубавия град Пловдив. И ти не знаеш между тебе какви хора има. Но отличителните знаци ги има. Съдебната зала бяха с черни фанелки на метал, хеви метал агресивна група, проповядваща насилие. Каквато музика слушаш, такъв ставаш. Това е. Не ми се говореше по темата, но по-добре да говориш, отколкото да премълчиш злото.